Тази сутрин продължава. Моторист загина след отнето предимство и удар с кола на столичния булевард Тодор Александров. Инцидентът стана преди дни, но отзвукът от него все още не е утихнал сред шофьорите на двете колела. Още от деня на инцидента са взети мерки за реорганизация на фаталното кръстовище. Какви са те и какви са настроенията сред моторджиите? Емил Митев сега наживо с подробностите. Ема, добро утро! Добро утро, Тони. Добро утро и на нашите зрители. Наистина мерки са взети още след катастрофата, веднага след катастрофата. Искам да ви покажа само мястото на инцидента. Ето това кръстовище всъщност се превръща в лобното място на един от моторджиите. Той е идвал от посока Люлин и се е движил по Тодор Александров. Автомобилът се опитва да направи ляв завой. В момента не е спрямо движението, за да ви покажем всъщност как става и това придвижване за ляв завой. Ето сега, ето този сив автомобил, който виждате. Изчаква движението, за да може да премине. Това е изключително трудно, защото виждате колко е натоварен и трафикът. Автомобилът излиза по средата, когато мотористът се удри в него, като по този начин автомобилът е отнел предимството на моториста. Това се е класически случай на отнемане на предимство. Сега с нас мотористи от един от клубовете тук в София, София Райдърс, както и инженер Димитър Петров от Столична община. Доброто казвам на всички. Здравейте! Давам думата първо на Александър Бакалов. Кажете ни, познавахте ли момчето, което загина тук преди два дни? Ще ви отговоря така. Няма значение. Защото той е българин, защото е мотоциклетист. Ние, знаете, имаме по-така различно отношение един към друг. Не случайно се поздравяваме по пътя, не случайно се наричаме братя. Това ще ви кажа, че се наричате братя. Да, така че дали физически се познавах аз или който да било с този човек, няма никакво значение. Има значение, че си отиде човек млад и си отиде по такъв нелеп начин. Каква е причината за инцидента? Той самият инцидент сам по себе си е тривиален. Обичайно, ежедневно се случват подобни неща, но за съжаление в конкретния случай края беше такъв. Причината е невнимание. Обаче то не е, всъщност това е концептуалният проблем. Нали? Проблема е липсата на култура у българина, за съжаление. И това бучим, непрестанно го повтаряме, постоянно го изричаме. Нямам представа колко пъти вие журналистите сте го отразявали това нещо и трябва да започнем да мислим по въпроса. Тук има представители също на клуба. Вие, например, притеснявате ли се, че няма да се приберете някой път, как излизате за това удоволствие? Мога да шокирам доста зрители, но всеки път, когато излезна с мотора, аз целувам жена си за последно и не знам дали ще се прибера вкъщи. Изключително много внимавам, но такива ситуации са ежедневие за нас и нас мога да кажа, че ми е страх един вид от такива нарушения на пътя. Всеки ден се случва такива инциденти. Вчера също имаше инцидент в Петрич, две момчета загинаха пак по също такъв нелеп начин. Много нелеп начин. Както и вчера, така и оня ден, момчето. Тук сред вас има и жени също, макар че накарат толкова мощни мотори, нали така? Здравейте! Да, здравейте! Притеснявате ли се вие, примерно, като излизате и виждали ли сте, ставали ли сте свидетел на някаква ситуация, в която рискува? Разбира се, абсолютно всеки един моторист става свидетел на такава ситуация. Най-вече от това, че книжките в България не се изкарват, те се подаряват и то държавата ги подарява, защото първото, което е за 10 часа, никой не може да се научи да шофира. Второто, което е, те не могат да паркират. Дават им се едни книжки, пускат се на пътя и се стига до ситуации, в които, да, ако примерно малко обърка някой с колата, може да се удари ламарините, но една малка грешка при моториста му коства живот. Наистина е така, при мотористите е малко по-рисковано. Много пъти ви обвиняват също и че карате много бързо. Така ли е? Има ли такива сред вас? Предполагам, има. В смисъл, всяко стадо си има различни типове овце, да го кажем. Но повечето хора, особено в града, предполагам се стараят да се пазят максимално. Сега ви зачитам един коментар от интернет. Вчера малко се поинтересувах така след инцидента. Мотористите постоянно хленчите, че ви притискат, че сте по-слабите и при инцидент почти всеки е фатален, а хвърчите с 200 по улиците. Това също обвинение пък е най-вероятно от шофьор. Вие как ще го коментирате? Повечето шофьори са, меко казано, изнервени, когато минем покрай тях. Мисля, те много мразят някой да ги изпревари на кръстовището. И това най-много ги дразни. И постоянно притискат, смисъл, пречат ти да минеш, а не могат да разберат, че ако примерно 10 човека минат пред тях, те няма да се налага да чакат 10 коли назад. В смисъл, ние помагаме общо взето на движението, така че
не мисля, че това е фактор. Култура ли е това? Вие как мислите? Култура. В България няма толерантност между шофьор на лек автомобил и мотоциклетист. Това нещо го забелязвам от доста дълго време. Аз също карам кола. Огледалата са за това. Огледалата са, за да се гледа в тях. Повечето пъти инциденти стават от невнимание, от това, че огледалата не са сложени на тази кола за бръснене, а са сложени, за да може да се гледа в тях. Какво е решението според вас? Патрулки през 20 метра ли е решението единствено? Не, не, не. В България законодателството е такова, че и да има патрулки през 20 метра, няма как да стане. Всички знаем как стоят нещата в нашата държава, което е жалко. Което е жалко, действително, защото при тези инциденти, които се получават от невнимание, загиват много млади хора. Благодаря ви. Сега ще дам и думата и на инженер Димитър Петков. Всъщност, тук са взети мерки още същия ден, нали така, за организиране на това кръстовище, за този ляв завой, всъщност, който е бил фатален в онзи ден. Какви са тези мерки? Можете ли да ни кажете сега? Всъщност мерки са взети и преди инцидента, като е важно да споменем, че самата светофарна уредба няма как да доведе до катастрофа или пък да е предпоставка за катастрофа, тъй като главната й цел е да намали транспортните конфликти между направленията. В конкретния случай имаме на лице неспазване на правилата за движение по пътището и възникване на този неприятен инцидент. Ако трябва да коментираме организацията на движение, левия завой се извършва след пропускане на насрещно движещите се автомобили. Като мерките, които са взети през последните месеци от Столична община, е забрана на насрещния ляв завой в посока Сливница, като по този начин се осигурява по-добра видимост на автомобилите над 100 метра на изчакващите автомобили за ляв завой. Вие казахте сега, при малко, че сте увеличили повече секунди за ляв завой, нали така? Не е ли след дъжката чукачулка малко това нещо? Тези секунди всъщност бяха въведени месеци преди това, като целта им е да се спре потока, идващ от Люлин посока центъра и да може да се извършва безконфликтно този ляв завой, като след инцидента ние просто сме го увеличили това време за зелен безконфликтен сигнал. Доколкото успяхме да разберем, има ново предложение, което е вкарано за специална секция, нали така? Да, предложението отново идва от Столична община да се отдели изцяло левия завой за сметка малко на времето и още една лента за направо, като по този начин ще се премахне изцяло конфликта между абсолютно всички направления на това кръстовище, за да може един път завинаги да се, както се казва, да се обезопаси максимално. Има ли други подобни кръстовища в София и могат ли хората да сигнализират, когато видят, че има напрежение някъде така редовно, както се е случило и тук? Хората тук казаха, че това е нещо, удари и катастрофи се случват почти всеки ден. Могат ли да сигнализират някъде и къде? Гражданите могат да сигнализират във всички служби дежурни на Столична община. Също има и денонощен телефон 0710-251 за проблеми с светофарните уредби. Подобни организации на движението и светлинно регулиране има по цял свят, като то се прилага при интензивност по-малка на левия завой. Стремим се навсякъде, където е възможно, да въведем възможно най-рестриктните правила, така че да намалим до крайен предел конфликтните точки и да повишим възможно най-много безопасността. Добре, сега ще върна отново на мотоциклетистите, отново при Сашо Бакалов. Какво искате да кажете на шофьорите, а и не само на шофьорите, също и на мотоциклетистите? Точно това си мислих. И такъв един своеобразен призив към пешеходци, велосипедисти, мотоциклетисти. Хора, като се събуждаме, да се събуждаме с мисълта, че няма да излезем да оцеляваме, ама да се пазим. А на шофьорите, всички останали, които карат все пак по-обезопасени моторни превозни средства, им пожелавам да не се прибират като убийци. Зависи само от нас. Вие също организирате такива карания за млади мотористи, нали така? Може ли да призовете също и младите да се учат с вас, все пак най-добрите? Естествено, че ма няма нужда да призовавам. То в крайна сметка е въпрос на самосъзнание. Мога да подсетя, че нали сме съзнателни хора, да е способни и правоспособни сме, имаме претенции, че сме много интелигентни и много ги разбираме нещата. Добре, благодаря много за това участие на всички. Иначе за миналата година статистиката е такава. 11 души са загинали пътя, а 114 са ранени. Говоря за мотористите. Надявам се тази година поне това число, ако не е 0, поне да е по-малко от миналата. Благодарим на Емо, дано се вземат необходимите мерки, за да няма конфликтни точки на това кръстовище, пък и на другите, но и ние да бъдем малко по-търпеливи, ние да спазваме Закона за движение по пътищата и да се съобразяваме в крайна сметка, че има и други около нас.